Ето тук отпред виждате една интересна стълбичка. От вила на брега слиза стълбичка. Някой си е помислил, че българския морски бряг му е бащиния и може да си строиш стълбички и къщички на него. Става дума за поредното безобразие на самозабравили се мутри, които имат всичко за бащиния в тази страна. Интересно дали всеки български гражданин би могъл да си построи подобна стълбичка и тогава на какво ще прилича българското Черноморие. Мафиотите са нацъкали и камерки на къщичките. Интересно е тези къщички на кого са, дали между собствениците има руски и украински мафиоти, български съдии, следователи и прокурори, народни представители, кметове или други хора от властта. И един въпрос: кой и кога ще бутне тази стълбичка? За колко време може да изчезне? А тези вилички трябва ли да стоят тук на този бряг?